Лозенец – зелен, уютен и красив. Започваме с възстановяването на изоставените зелени площи и занемарените детски и спортни площадки. Ще изградим и нови, модерни и безопасни. С работещи чешми с питейна вода. Всяка улица в кварталите позволява да се оформи зелен кът или по-голямо пространство. Това променя облика и дава повече уют на нейните обитатели. Важното е и короните на дърветата по тротоарите да бъдат оформени, за да не представляват опасност за преминаващите. Няма да спестя усилия за реализацията на парк Лозенец, който се намира между Кръстова вада и Витошевец Симеоново. Насърчаваме екологичния начин на придвижване, пешеходни маршрути до обществени сгради, паркове, спирки на градския транспорт, а също и велоалеи, навсякъде, където инфраструктурата го позволява. Във всеки от кварталите ще построим многоетажни паркинги, които да поберат колите и да оставят повече пространство и въздух за хората. Чистотата ще бъде мой основен приоритет. Строг контрол върху сметосъбирането и преразглеждане на локациите за контейнерите за смет. Безкомпромисно отношение към нелегалните сметища, но не трябва да забравяме, че чистотата зависи най-вече от всеки един от нас, жителите на район Лозенец. Купуването и продаването на гласове е престъпление.